Има пари, има и тузари, има шампиони, харчат милиони. Има пари, има и тузари, има шампиони, харчат милиони. Хайде ръцете горе! Let's go! Let's go! Атака! Шефът ни е гати пица, шефът ни всеки го обича. Шефът с кеф заплати плаща, малелей, няма друга фирма като нашата. Нашата фирма е номер едно, оборотна и ненавизи. Данъчните кефят ни се здраво, малелей, а от ной редовно имаме право. Най-добрата фирма, нашата е. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Точни момчета са колегите, да не ви разправям за колежките. От жените ни са по-близки, малеле, и по-красиви са от всички виски. На Немчо фирмата е номер едно, оборотна и ненавизи.